Троп, троп. Здравей, белецай. Моля, седнете. Седнете. Няма да седна. Тук съм дошла на 4 крака, 2 жилки, 1 коленце да подавам обжаление. Моля, седнете. Казах, има си ред. Тук се представяте, как се казвате. Лична карта имате ли? Имам лична карта. Покажете си личната карта, моля. Ето ми е личната карта, да се почерпи се. Ма какво е това? Какво е това? Какво е това? Лична карта, как се казвате? Как се казвате тук да ви запиша? Трябва да ви запиша в протокола. Аз съм майор Иванов. Трябва да ви запиша в протокола. Казвам се Владислава. Второ име. Владислава. Второ име. Как така второ име? По паспорт как е то? Второ. Баща ти как се казва? Баща ти. Па не знам кой е. Добре, Владислава. Пишеме Владислава. Така, кажете сега за какво сте тук при нас. Абе, бате, да ти кажем честно, дай една цигарка. Ама тук не се пуши. Аз пушим, ама по принцип не се пуши. Пуши се. Аз казах ли ви, значи, това е недопустимо. Недопустимо. Това е моето място. Биричка. Не ми пипай бирата. Не ми пипай бирата. Ако обичаш. Така. Сега, обяснете ми. Първо ми станете от местото. И след това искам да ми обясните. Тук не се яде, не се пие. Казах нещо. Обяснете ми по какъв въпрос сте вие тук при нас. Дошли в нашето полицейско управление. Побой. Кой ви преби? Кой? Казах да ми станете от местото, да ми станете. Значи, това е недопустимо. И бирата, това е бира. Аз бех обедна почивка до преди малко, ако обичате. Така, дръжте се възпитано. Владислава казахте, че се казвате. Как се казва мъжа ви? Мъжа ви, да, как се казва? Мичо. Да, като туалетната хартия. Мичо. Да. Заедно ли живеете? Как сте? На семейни начала ли сте? Как сте вие с него? Челото му е добре. Имате ли брак? Брак, сключен брак, имате ли? Браковахме ладата ония ден. Значи живеете заедно, но не сте семейни, така ли? Да го разбирам. Семената ги посадихме ония ден. С ладата там. Ама аз да го оставя друго, бе, господи полицай. Добре, кажете сега какво искате вие от нас да направиме? Живееме с човеко, нали ви казах, 3 години в пахалата до полето. Добре, и какво сте? Като чувахме двама деца, влизаме вътре, с децата чукам, бутам заключено. Влизам, нема ток. Светвам лампата и какво да гледам, бе, батко. Човеко и съседо. Добре, сега това... Двамата играят четворка белот. Това всъщност аз не мога да ви помогна. Мога да ви помогна, ако по принцип... И мъжо ми вика, чукай бе, сега слушай бе тука. Мъжо ми вика, жена, вземи столо и седни на земята, ма. Спазвай спокойност бе, викам му аз. Смашата е за огина, реши да ми направи зъбите такси. Удари ме циганската. Кръвта ми тръгна. Къде ви ударил? Трябва да запишеме тук къде. По зъбите. По зъбите. И сега... Тук ми станаха да гевреци. Плювам, 18. Ако обичате, не плюйте в кабинета. И понеже защото чавенцата беха с мене. И ме пони главата. Колко деца имате вие? 4. 4? Седмото е на път. Честито. В кой месец сте, Владислава? Де да знам. Месец... Не си ли отбелязвате някъде, в някакъв календар, седмици, месеци, нещо? Да ви кажа, аз съм на 15 години. На колко години сте? 15. И колко деца имате? 4, млада баба съм. Господи Божичко. Добре, така, мъжа ви се казва Мичо. На колко години е? На 17. На 17. Добре. 17 години. В момента в семейното жилище ли обитавате и двамата? Да, махала каудна на горнище 0 штре.
Кой адрес? Махала, горно на надолнище. Улица такава, нула штръкална. Така. И ми удари главата, ми напони с песничета на децата. Едното дете ми вика: майко, боли ме ухо и куцам. Другото беше трудно за обрисуване. Този адрес, господине, който сте го казали, го няма на картата. Да, няма го. Защо го няма на картата? Откраднахме я. Кое сте откраднали? Картата. Къщата, където живеете, законна ли е? Имате ли нотариален акт с тази къща? Актове много. Какви актове много? Па полицейски, жандармерски. All I know is money, I can't get enough. Виждам не уточнен. It's the speaker knockers. My fingers, they be itching just to count it up. All I know is money, I can't get enough. My fingers, they be itching just to count it up. Got a bad bitch, yeah, she bad as fuck. But I don't trust these hoes, so I can't fall in love. All I know is money, I can't get enough. Жалба срещу съпругът ви. Не. Не. Еми тогава за какво сте дошли тук? Искам да подавам обжаление. Какво обжаление? Каква е колегата тук минава, има да си взима документи. Сега и трябва една колежка да дойде. Какъв е проблема? Проблема е, че с тази госпожа хем не иска да подаде жалба, хем не иска да подаде жалба. Значи аз искам да подавам обжаление. Добре. Много се извинявам, може ли ми оставите цигарите? Извинете. Тук в нашето управление не се пуши. Забранени са цигарите. Ето този лист. Пишете си трите имена. Грамотно. Име. Име, презиме, фамилия. През име съм си пак Генка, Владка, такава секва съм. Пишете, тук пишете, трябва всичко да е документирано, трябва да е, колежка, ето, ако обичате, извиняйте, че така ви прекъснах обедната почивка, но просто виждате в какво напрежение работиме ние. Няма проблем, колега. Как няма се проблем. пише? Пишете трите имена. Как? Вашите имена, аз не знам какви са ви вашите имена. Кажете вашите имена, аз как ви знам вашите имена? Ако обичате, не повишавайте тон. Ако обичате, не повишавайте тон. Лична карта искахте ли на госпожата? Исках, Даже няма я лична изядох. карта. Няма лична карта. Никога не е имала. Тя е на... Колко години казахте, че сте? 15. На 15 години. 15. С 4 деца, сега е в... Чакай бе, 15 години съм. Добре, 15. Не повишавайте тон. 15. Пишете. Какво да пиша? А какво? Пишете си вашите имена. Подавам жалба Ти сега? към... Еди аз си не кой? мога да Мичо. Не може да пишете. Пиши ти. Трябва лично да си го напишете. Лично. Отлично. Собственоръчно. Ако не можете да го напишете, няма какво... Колега, дайте малко бира, гледам, че положението Положението е И страшно. така искам да ми подават обжалението на Вълкова. Госпожо, вие... Айде навънка, хватайте. Дайте да си ходите, защото вече... Нема да си хода, бе. Тръгвай.